Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Дълги и трудни нощни разговори на евролидерите за мигрантите в четвъртък срещу петък. Успяха ли да постигнат консенсус как Европа да се справи с проблема? По-рано през седмицата европейските министри на външните работи решиха, че ако Република Македония и Албания напреднат с реформите и най-вече с борбата с корупцията, ще започнат преговори следващия юни. По тези и други актуални теми, както и за равносметката след края на ротационното ни председателство на Съвета на Евросъюза, ще говорим днес с вицепремиера и външен министър Екатерина Захариева. След това с евродепутата Емил Радев от Ресорната комисия по вътрешни работи и граждански свободи в Европарламента продължаваме темата за мигрантите и решенията след дългото нощно заседание на евролидерите в четвъртък срещу петък. Останаха ли още разделителни линии по въпроса, по който евролидерите имат изглежда най-големи противоречия, ще говорим и във втората част на предаването. И накрая, първа порода си съвместна среща на български и сръбски президент с представители на българското национално малцинство в западните покрайнини в края на миналата седмица. Какво си казаха на нея? И ще се промени ли животът на сънародниците ни в този край след обещанията на сръбския президент Вучич? Говорим с Александър Димитров, председател на Сдружение Глас и главен редактор на Глас Прес. Започваме поред. След безсънна нощ на преговори в четвъртък срещу петък, евролидерите се споразумяха по тежкия въпрос за миграцията. Най-критичният момент на тези над 10-часови преговори беше заплахата на Италия да блокира споразумението. Една от основните идеи на постигнатото споразумение е вътре в границите на Европейския съюз да се създадат контролни центрове за мигрантите. Там те ще бъдат приемани и изпращани в други държави, но без право на избор в кои точно. Късно с нощи Италия заплаши да блокира всички решения от срещата на върха, ако лидерите на другите страни членки не успеят да направят повече, за да окажат помощ на Рим в справянето с бежанците. За да преодолеят спротивата на италианския премиер Джузепе Конте, лидерите обещаха затягане на контрола по външните граници на Европейския съюз, увеличаване на финансирането за Турция, Марокко и северноафриканските държави, които поемат основния бежански поток. В края на този Европейски съвет имаме повече отговорности и по-обединена Европа. Италия вече не е сама. Европейските лидери решиха още да се засили ролята на агенция Frontex по границите. Испанският премиер Педро Санчес заяви, че ще бъдат отпуснати и повече средства за справянето с нелегалната имиграция. Като цяло проведохме интензивна дискусия по важна тема за Европейския съюз, каквато е миграцията. Добър знак е, че успяхме да достигнем до обща позиция. Победи европейското сътрудничество. Европа ще трябва да живее с мигрантски натиск дълго време. Трябва да се справим с това предизвикателство, оставайки верни на ценностите си. Доволни сме от факта, че успяхме да се договорим за създаването на мигрантски центрове извън Европейския съюз. Към момента имаме само защитени зони извън Европа. Най-трудната тема в Евросъюза, тази за миграцията. Добре дошла, казвам, на вицепремиера и външен министър Екатерина Захариева. Какво успяха да постигнат евролидерите на тази среща? Дългонощно заседание, предшествено от извънредна среща в неделя, свикана от Жан-Клод Юнкер по проблема. Наистина най-трудната тема и най-разделящата тема, бих казала. И то от... Ако предположим, че от 2015 година, когато беше така пикът, най-голямата криза, окото на кризата, от тогава това е изключително разделяща тема. И наистина това е добра новина, че лидерите, въпреки дългото заседание, успяха да излязат с общо европейско решение, и то решение, за което България призовава от няколко години. Тоест да влизат само през определените гранични пунктове мигрантите. Значи, на първо място, какво трябва да се направи? Нещо, което наистина България, български премиер, много пъти е казвал. Вместо да се ограждаме вътрешно, ние трябва да се оградиме външните граници. Не може който откъдето реши да влезе, да претендира, че е бежанец и да отиде да живее където реши. Ако си бежанец, ти търсиш първото безопасно място. И първото безопасно място по принцип не е държава в Северна Европа или в Централна Европа, или в някоя друга част на Европа. Но тогава остават граничните държави. Италия, Гърция, България. От тази гледна точка това са се знаци, че това не са бежанци, че това са незаконни икономически мигранти. Защото нека да дадем и да си припомним всъщност къде се намират най-многото бежанци от Сирия.
Най-много бежанци от Сирия се намират в Турция, т.е. първата безопасна съседна държава, в Ливан и в Йордания. Това са съседни на Сирия държави. По отношение на статистиката, която наблюдаваме, започвайки от 2012 година, в началото наистина първият натиск към Европа беше от бежанци, които бягат от войната в Сирия. Все повече обаче, всъщност истинските бежанци, тези, които търсят убежище по смисъла на международните конвенции и ангажиментите към цялата международна общност, да се погрижи за хората, които бягат от война, които са политически преследвани или по други признаци има конвенция, която много ясно има определение какво е това беженец, всъщност все повече, над 90% са всъщност незаконните мигранти, които търсят просто по-добър живот. Няма как Европа да поеме всеки гражданин на тази планета, който търси по-добър живот. И за това предлага изнесени центрове извън Евросъюза. Между другото, ако ние продължаваме да допускаме това, което се случва, идва някой, който е спасен. Разбира се, че трябва да бъде спасен. Никой не казва, че трябва да жертваме живота на тези хора и да ги гледаме как умират в морето. Идва някъде в Европа, костира на някой бряг и започва да отива и да се презасела където реши. Това трябва да се спре. Първо, трябва веднага, на секундата да се определи кой е незаконен мигрант и веднага да бъде върнат. Ако те знаят, че ще бъдат върнат след 2 дена, след 3 дена, след 7, те няма да рискуват, защото плашат в момента на трафиканти, рискуват живота си. Не, около 150 000 човека са умряли в морето. Това е официалната статистика. Колко са всъщност, де факто, може би не знаем. Първо, спиране на възможността да влиза всеки откъдето и когато реши в Европа. Откъдето и да било, от която и да е граница. Това, което направи България. Всъщност България няма незаконно преминаване на българската граница. Сега това решение. Така. Това трябва да е централно за цяла Европа. И солидарността на Европа трябва да се прояви в това, че не може да бъдат оставени външните граници сами да охраняват целия европейски континент. Знаете, че се създаде Frontex. Той започна от България, между другото. Първите около 140 служители дойдоха в България. Така беше. Така беше. Да. Сега с още 10 000 служители се разширява. Сега, да. Новата идея и бюджет има за това предвиден за следващия програмен период е да стане гранична полиция, де-факто, на Европа. Да има по-силни правомощия, до 10 000 човека да се увеличи, но не само с хора. Европейската солидарност за купуване на техника, например, когато е необходима. Знаете, че България получи 160 милиона евро за това. Например, защото много по-трудно се опазва море. Да, така е. Испания, Гърция, Италия, това са огромни морски граници имат. Много по-трудно трябва да се опазват. Нека и там да се порави солидарността. Това е едната част. Това, което дадоха като знак евролидерите сега в четвъртък срещу петък тази седмица, ще спре ли информацията, която излезе от Брюксел, ще спре ли мигрантските потоци, които са огромни? Между другото, това, че Европа казва, не, няма да приемаме нелегални мигранти повече, ще изнесем центровете за мигранти извън границите на Европейския съюз. Това ще обезмисли плащането на хора на трафиканти. На трафикантите. А самите хора ще ги спре ли да се стремят към Европейския континент? Няма да ги спре, нека да сме честни. Ще намали натиск 100%, но дългосрочно да ги спре, не. И затова мерките са в три стълба. Всъщност това, което се разбраха лидерите вчера. Едното е веднага спиране на възможността да се, както каза нашия премьер, нали, Европа се превърна в разграден форум. Не може всеки, откъдето реши да премине границата. Ако ти си беженец и си убеден, че отговаряш на условията за беженец, отиваш и доброволно се предаваш и на гранично-правоспитателните пунктове, подаваш и документите, кандидатстваш за получаване на статут за беженец. Това е едното. Веднага спиране на възможността всеки, който откъдето реши незаконно да остане в Европа. Връщане веднага на държавата по произход. Т.е. засилване на подписване на прилагане на споразуменията, които имаме за редмисия. Това заслужава ли? Това е свързано. Втория стълб е външнополитическия, така наречен стълб. Спомняте се, че всъщност лидерите приеха две решения. Новия транш за Турция, споразумението Европейски съюз Турция, средства и повече пари за Европейския фонд за доверителен фонд за Африка, така да се каже, който беше създаден по спешно, спомняте си, точно заради натиска, който имаше в Италия, започна преди няколко години. Той, между другото, доста намалял, въпреки че го има все още след мерките, които се взеха, което включва пари за
държавите от Африка, всъщност, които са с произход на мигранти, пари за помощ за държавите, които са транзит, например, Либия е такава държава, всъщност, Либия, от Либия идват, но те не са с произход, те не са либийци. Те идват от Сахелския регион, от Африканския район. Да, Либия е събирателен пункт за всички тези мигранти, които искат да прескочат към Европа. Защото де-факто Либия не може да опазва външните си граници, разбирате ли? Тоест помощ и за Либия, за да може тя самата да опазва външните си граници. Помощ за Либия за тези хора, които са в центровете, не да се опитват да преминават незаконно с риск за живота си морето. Също така, имат го това изрично и в споразумението, което европейските лидери постигнаха. Увеличаване на инвестициите в африканския континент. Не само от европейските компании, частните инвестиции, но и от самите компании в Африка. Тоест създаване на работни места. Така че хората да имат препитание там и да не се стремят към по-добър живот в Европа. Преди всичко на жените, което ще контролира и бейби бума там, нека да го кажем. Прогнозата на Световната банка е, че африканския континент ще удвои буквално населението си за 30 години. До 2050 година ще удвои населението си. В момента са 1 милиард и 300 милиона. Ще стана 2 милиарда и 600 милиона. Колко пари отиват към Африка? Този там. От страна на Евросъюза? Вижте, за Европейския фонд за развитие е 34 милиарда за този програмен период. Само че те отиват само за Африка тези пари. Тоест, това са всичките програми за развитие, които имаме. И те са за определен период от време. Нуждите, повярвайте, там не са големи. Но въпросът е да се насочат парите към програми и проекти, които създават наистина работни места. А как Европа контролира тези пари? Те са в няколко сфери. Едното е на предишко да образоваме хората. Има страшно голяма неграмотност там. Да образоваме и да, ние казваме, овластим жените. Да дадеме повече права на жените там. Второто нещо е създаване на някаква базисна инфраструктура, защото един инвеститор няма да отиде, ако няма базисната инфраструктура да инвестира там. А в същото време Африка е един от най-богатите континенти на природни ресурства. Също така е много богат континент на почви, т.е. възможност за изхранване, въпреки че в различните части пък има опустиняване. Тоест базисна инфраструктура. Трябва да ги снабдим тези хора с вода, защото те нямат вода, чиста питейна вода. Трябва да ги снабдим с електричество, защото всъщност има държави, с които над 80% от тях не са снабдени с електричество. И трябва да създадем някакви работещи институции. Как ще стимулираме нашия бизнес да отиде там? Нека да го кажем. Всеки търси някаква сигурност в инвестициите. Съвсем скоро Европейския съюз създаде Европейски фонд за инвестиции се нарича и той е насочен преди всичко за гарантиране. 3,4 милиарда са първоначалните средства в него, който обаче има възможност да мултиплицира този ефект и до 44 милиарда анализа, че може да стигнат всъщност ефектите от него. Това са пари, които са за инфраструктура, но и за гарантиране на инвестициите, които, например, ще дойдат от европейския континент, от европейски компании. Това е единия стълб. И другия стълб, който е много важен, и то е наистина създаване на обща система за убежище, не такава, каквато съществува в момента, и нещо, което предложи българското председателство. И всъщност всичките лидери и в самата декларация изрично се подчертава ролята, позитивната роля и подкрепа за предложението, което България е направила за цялостната политика за убежище. Какво предлагаме ние? Автоматично системата, първо едина система, второ системата да отчита има ли криза, тя веднага да светва. А не какво се случи ние от 2012 година до 2015 де-факто, когато бяха блокирани 1 милион имигранти и бежанци и никой не искаше да ги вземе. Тогава Германия наистина, за да буквално да спаси това, което се случва в страните от Централна и Източна Европа и Балканите, отвори вратите си и помогне всъщност на тези държави. Да, тя помогна, но това даде знак и на трафикантите. Ние тогава разбрахме, че има криза. Да тръгнат големи потоци. Ние тогава се осъзнахме, че има криза, а колко пъти и България, и Гърция сигнализираха, че има криза. Добре, темата ще продължим във втората част на предаването с депутата от ресорната комисия в Европарламента Емил Радев. Но тъй като това не е единственото важно европейско решение, което се взе тази седмица, Македония и Албания, преговори за членство в юни следващата година. Това отлагане с една година ли е, тъй като миналата седмица
външният министър на Македония беше гост на предаването, каза, че на 26 юни се очаква голяма новина за Република Македония. Това е голяма новина, всъщност. Всъщност съветът реши да започне преговори с Албания и с Македония. Това е решението на съвета. И с много ясен времеви график. Всъщност, какво означава това решение? Първо беше много трудно да го вземем, нека да не се заблуждаваме. И в началото на нашето председателство, ако имаше 15 държави, които подкрепяха разширяването и европейската перспектива от страните от Западни Балкани, сега са 25 твърдо убедени, че това е правилното решение, с изключително силна подкрепа за тях. И тези 25 на съвета в 26-ти, съвет общи въпроси, успяхме да убедим останалите три и да вземем това решение с единодушие, така както всъщност повелява нашия договор. Тези решения се взимат с пълно единодушие. Там няма възможност за друг тип мнозинство при взимане на решенията. Какво всъщност се случи? Означава, че до година, по същото време, юни месец, ще бъде де-факто първата междуправителствена конференция и ще започне реалното отваряне на главите. Но, ако погледнете решение, защото имаше спекулации, взимането на решение означава, че комисията още на следващия ден започва да прави така наречения преглед на цялото законодателство там. Той започва подготовката по осъществяването на тази междуправителствена конференция, на която Тоест, искате да кажете, процесът тръгва и това е необратим. Това е нормалният процес. Например, за Сърбия ще дам пример. 2011 година е взето това решение. В края на 2011 година, ако се налъжа декември месец, реално първата конференция, започването на отварянето на глави, става 2014. Тоест, очакванията на Република Македония, че това ще стане сега на 26 юни. От този юни започва всичко. Юни 2018. Да, започва скрининга. Всъщност започва скрининга за това, което трябва да се случи и комисията да направи, за да се подготви един заключителен доклад, който да се утвърди отново на съвет, но той е много по-формален и да започне първата междуправителствена конференция, се нарича такава е терминологията, но което означава де-факто, че от едната страна стои съветът. В случая аз даже председателствах такива два съвета и за Черна гора и за Сърбия в понеделник на 25-ти, точно преди въпросния 26-ти, на която чисто формално се обсъжда напредъка по преговорния процес, взима се решение за отваряне на глави или за затваряне на глави. Тоест, започва работа комисията от утре по подготовката на тези процедури, за да може до година да започне реалното. Тоест, процесът е необратим, стига Македония да изпълни ангажимента си към реформите, за които е поела. Имайте предвид, че самата подготовка за отваряне на глави не е лесна процедура. Добре, ние сме минали скоро сравнително и си спомняме. Така, ние знаем това. И си спомняме, така че подготовката всъщност преди отварянето на главите, повече от половината свършена работа след отварянето на главите. Да. По времето, по което вие бяхте в Люксембург за заседанието на външните министри, премиерът засегна темата Македония на едно от международните събития в България. Нека да го чуем, след което ще продължим разговора в студиото. Но начинът, по който работите в момента, ще щупите Европа по средата и тази невероятна това невероятно създание, което е Европейския съюз, ще бъде торпилирано накрая. И то само от егоизъм на всяка една отделна държава. Външният ми министър ме информира как върви съвета на външните министри. Какво да направи Македония повече, за да получи кандидат членство за преговори, не за съюза, да почне да преговаря. Името си смениха хора. Името си смениха. Представете ли си, да трябва да сменим името на Германия, на Франция, на Португалия, да си го представиме физически, на Полша или на който и да е тук. И това направи. И договор с България подписах. Ама идва ли евроизбори до година и това са не е момент. А за кога и кога ще е момента?
Точно това бяха аргументите, които изложихме. Истината е, че... Успяхте ли да убедите основните противници си Франция и Холандия? Факта, че се стигна до решение, означава, че успяхме. Наистина беше много лесно. Наистина беше много трудно. Наистина беше ужасно трудно. Съветът продължи само в тази точка около 10 часа. Като в, няма да крия, че в, имаше моменти, в които беше доста изнервена обстановката, защото първоначалното желание на, така, на Франция и на Холандия беше да отложиме дори това решение, че започва и че възлага на комисията да започне, защото то това гласи решението, да започне подготовката за започване на, на преговори, можеше да и беше рисковано да се отложи до година. Ами, това бяха основните аргументи. Допълнително, разбира се, за това, че на първо място нашето доверие на Европейския съюз, доверието, ще се намали и ще се компрометира, ако ние години наред, поставяйки тези условия, знаете колко години наред сме казвали добросъседските отношения, т.е. подпишете си договор с България и започнете да го изпълнявате, решете си въпроса с името с Гърция, и ще започнете. Ето, те направиха всичко това. И в момента ролята на България, как. Нашата подкрепа. Другото, което е, не само тези неща. Започнаха реформи, които комисията оцени. Реформи, знаете, че създадаха специализиран съд. Започна работа. Да, резултатите те първо ще се виждат, но както каза премиерът, че те сега ще започнат и една година ще има подготовка по започването реално. Ако бяхме отложили това решение за до година след изборите, означава, че де-факто щяха да се забави започването най-малко с 2 години и нещо. И какво се случва? Риск от дестабилизация, риск от отново бих казала, връщане назад на този положителен подем и положителна промяна, която забелязваме на Балканите и от лидерите на Балканите. Защо? Другото, което им казахме, ние показахме, че сме смели. Ние сме на Балканите. Показахме лидерите, че сме смели. Не постъпихме типично по-балкански. Хайде сега ние да си изпълним ангажиментите и да постъпим по-европейски, така както искаме от тях да постъпят. Разбираме вашите притеснения. Разбира се, че трябват още реформи. Че ние не го отричаме, ние го виждаме това в тях. Оценяват ли Но република? Когато започнат преговорите, ти имаш още 10 години да довършиш тези реформи. Така е. Това не е членство от утре. Оценяват ли в Скопие всичко това, което правим за тях? Знаете ли, премиера Заев се обади буквално през нощта, защото съветът след разширяване, след което продължи съвета, той приключи де-факто в 10:30 де-факто 11:30 българско време. Премиер се заедно веднага през нощта буквално се обади на в момента, в който приключи на премиера Борисов. Обади ми се и на мен лично техния външен министър. Няколко пъти публично го казаха. Така че със сигурност оценяват, а ако не оценяват, няма какво да кажа. И миналата седмица в предаването ни външния министър на Република Македония Никола Димитров публично благодари на България за всичко, което правим. Но истината е, че наистина имахме много силна подкрепа от 25 държави. Тоест, не беше лесно да убедиме Франция и Холандия. Никакъв случай. Но в крайна сметка, бих казал, мъдростта и отговорността наделя. Защото ако погледнете, аз това е другото, което им казах, хайде да погледнем картата на страна. Приключваме. Само това изречение. Да погледнем картата. Че те са в Европа, те са в сърцето на Европа, те са обградени от всякъде с европейски държави. Припомних и мигрантската криза. Откъде мина маршрут, един от маршрутите? Нека да си кажем, картата на сигурността на Европа не е картата на сигурността на Европейския съюз, т.е. не е картата на границата на Европейския съюз. Геополитически Македония в такова географско разположение, че предизвиква много интерес към себе си, включително и Русия има своите интереси в Република Македония. Но имаше силна подкрепа и много силни изказвания от много министри от други държави в Европейския съюз. Последно по темата Република Македония. Ще искаме ли допълнителни гаранции, че името Северна Македония няма в бъдеще да води до териториални претенции или претенции към историята ни, това за което настояват от БСП? Не само. Значи първото поздравление, което получиха, беше може би едно от първите от България. И в нашето изявление това излишно го пишеше. След което беше оповестен публично техния договор. И там има наистина всичките гаранции, които искаме да видим. Има текст в договора между тях, че тяхният договор по никакъв начин няма да засяга интерес или не е насочен срещу други държави. И не може да се тълкува в ущърб на договор, който те са подписали, какъвто е нашия договор и в какъвто договор има всичките тези гаранции. Най-важните обаче гаранции ще дойдат,
когато си изпълняваме договор с тях, те го изпълняват и ние също. И тогава, когато те наистина започнат преговорите, защото какво означават преговори? Преди отварянето на всяка глава, всяка една държава, член на Европейския съюз, трябва да каже да. Имат глава, която се отнася до добрите съседски отношения, до опазването на правата на хората. Така че до историята, между другото, в проекта на заключението има текст за историята. Ние по наше и по искане на Гърция го включихме. Така че, започвайки процедура за преговор, ще има още повече гаранции, че те ще изпълняват този договор и няма да се върнат към старите си практики, които съществуваха само до преди година. Но доста време ще мине, преди да 100% доверие да изградим. В този контекст, това ще го следим, разбира се, защото това е процес, който, разбира се, медиите следят, но в този контекст да ви попитам, що се отнася до преговорите с Сърбия, ние ще поставим ли условия на Сърбия също да изпълни всичките си ангажименти към българското малцинство в западните покрайнини, така както е по сръбския закон, а и по европейските изискванията? Ще поставим ли този въпрос по време на европреговорите? Ние постоянно го поставяме и по време на европреговорите, по всичките срещи, които имаме с тях. Имат чудесен закон. Нека наистина да изпълняват закона, който те са. Нека да изпълняват, който те са приели, да. В този контекст евродепутатът Ангел Джамбаски, веднага след като български медици бяха изгонени от Босилеград, каза в това студио, че България трябва да поиска вето на Сърбия за Европейския съюз, ако Сърбия продължи така да се отнася към нашите сънародници в западните покрайнини. Значи, първо, те няма как и никога няма да съгласим да затворят тази глава, защото те са отворили, която се отнася до тези отношения. И между другото, сега, всеки път, т.е. абсолютно при всичките съвети, които има на европейско ниво с тях, се поставя въпрос за малцинствата и за изпълнение на техните задължения по малцинствата. Поех ангажимент, отново президента Вучич пое ангажимент съвсем скоро и увеличи финансирането. Например, те имат ангажимент да изпълняват и да финансират медии на майчин език. Да, за това ще говорим по-късно в предаването с Александър Димитров от Босилеград. И последно, наистина последно да ви питам, приоритетът, който ние изведохме, Западни Балкани, остава ли непроменени от тук нататък през австрийското председателство и по време на другите председателства след това? И каква е равносметката ви за българското европредседателство? И с това приключваме. Равносметката, мисля, че оценката не е добре ние да си я даваме, но оценката, без да чувствам куртуази, т.е. дължен съм да кажа, че се справяш добре, наистина искрено идва от страните от Западни Балкани, идва и от нашите европейски партньори. Тя е изключително позитивна. Мисля, че изненадахме всички с нивото на амбиция, което показахме и за това как успяхме тема от наш национален интерес, като например стабилност и сигурност на страните от Западни Балкани, да я направиме обща европейска тема. Всяко председателство остава с едно нещо в историята си по принцип. Да, страшно много работа се свърши. Напредък по всяка една от европейските политики. Важни за всичките европейски граждани, но според мен така емблемата на българското председателство ще бъде от пушване на запушения процес на европейската перспектива на страните от Западни Балкани. Между другото, решението на 26-ти беше за първи път съветът успя да постигне единодушие от 2015 година. 3 години съветът не беше успял да постигне решение на тема разширяване. Благодаря ви много. Така че равносметката ще дадат другите. Аз бих могла да кажа, че благодаря на всички хора, които работиха, защото всяко едно министерство, Министерството на външните работи имаше много ключова роля чрез нашето постоянно представителство там. Имаме страхотни експерти и трябва да използваме това, което научихме за бъдеще. А темата ще остане. Ще има среща на върха по време на хрватското председателство. Румънците и австрийците обявиха, че ще бъде и така важен приоритет за тях. Благодаря ви много. Екатерина Захариева, вице-премьер и министър на външните работи в студиото на предаването Брюксел 1. Сега кратка пауза. Във втората част на предаването продължаваме темата за мигрантите, за позициите на страните членки и ще говорим и за очакванията на българите от западните покрайнини след срещата с президентите Радев и Вучич. Останете с нас.